Жана Жекова е една много емоционална жена, обичаща живота и безрезервно влюбена в модата. Всяка фина нишка от паяжината на дантелата е моята кръвоносна система. Богатството на материите е мой личен почерк, който с годините превърнах в своя марка, а именно Жана Жекова. Аз съм човек, който гони целите си до край, без да допуска компромис с качеството на резултата. Абсолютен перфекционист съм. Нещо, което не винаги е било на моя страна. Професионално с мода се занимавам от 35 години. По-интересното беше как стана това. При първата ми проява пред журито на Съюза на българските художници, аз бях моментално избрана за самостоятелна изложба. Това е нещо, което тогава се случваше на малко хора. Така започна моята приказка. Една приказка без край. Годините, платовете, нишките, всичко е преплетено в моите модели. Нещо, което в годините ми носи спокойствие, сигурност, желание да продължавам да творя. Вдъхновяваме истинската, чиста и неподправена женственост. Това е нещо като моята библия, нещо като езика, на който разбирам всичко и мога да го пресъздам по най-добрия начин. Вдъхновяваме красотата и разнообразието на дантелата. Цялото това богатство от нишки, подобни на пътища, точно като пътуването. Пътуванията много ми помагат да намеря нови, свежи идеи, комбинации на цветове и форми. Така както и да намирам себе си. Най-важният момент в кариерата за мен беше моментът, в който получих първата модна награда, а именно фестивала за виша и авангардна мода. Тя ми даде криле да продължа напред. Показа ми пътя и скоро след това бях отличена с още две награди дизайнер на годината и една за цялостно творчество. След тях дойдоха и трите отличия Златна игла. И все пак най-важното нещо в кариерата на всеки артист е признанието. Най-ценното признание за мен остава това на хората, които ми се довериха и продължават да се доверяват на моя талант и моделите, които създавам за тях.
Аз определено съм благословена с титлата признат артист. Като цяло, модата в България е на добро ниво. Модните се увлечения българката се стреми да бъде в унисон с европейското ниво и го постига доста успешно. Радвам се и подкрепям напредъка на вкуса, както и този на изискванията. Но най-много се радвам, че го покривам. Модата като бизнес, като индустрия не е достатъчно развита. Масовият шивашки бизнес работи по формулата и шлеме за друга марка. Нещо, което поставя предизвикателство пред родните дизайнери да стават все по-добри и все по-креативни. Със сигурност ми предстои още много красота. Задачата на всеки артист е да прави това, в което е най-добър. Аз вярвам в израза най-доброто предстои. Дантелата за мен е вдъхновение. Тя се остава вечна класика и внушава лукс и женственост. Дантелата е перлата в короната на платовете. Тя е като стара книга, пълна с истории, даваща възможност само на онзи, който я познава, да се чувства богат. Няма материя, която да стои така нежно, така изящно, както дантелата. За мен тя, дантелата, е водеща за създаване на перфектната рокля.